В смисъл сега, нали, ти махнай го от тази точка и да служи на горната. Да. Ако почнем отдолу от 61,8, където завърта. Да. Да, тук ли? Не, не. Е там, ако почнем нова корекция на Фибоначи, тя ще се припроклие до някъде, но може да даде различни нива. Да. Абсолютно. Ако почнем там нова корекция. Това канал? Да. Тя ще се припроклие, но има срещу 23,6. Да, но имаш едно средно на 50. Ето, сега аз ще кажем. Ето ги, другите нива на Фибоначи. Малко да съм много точно срещу. И едно на 23,6 там. Кое е по-правилно да се прави? Когато се съвпадат две нива на Фибоначи, в случая на дългото движение и на новото, след корекцията, вече на новото възходящо движение, когато се съвпадат две нива, нивото става още по-силно. Той е случая с начертавате двете. Ето ново възходящо движение, колективното и новото възходящо движение. Тук е само чим... И кое съвпадат да се... Ето, сега ще зумна малко. Тук 23,6 съвпада с 38,2. Ага. Но може става много силно, защото съвпадат две фигури.